И cosa farò poi dnes? Няма да ме дава оцеляване. И няколко ще правя днес. Ще махам още много дървета. Но няма само да махам дървета. Но ще си направя един апартамент. Те само ще направя ето и да го обработя. Ето искам да си го обработя. Да направим такива. Значи 174 такива, а не 64. Добре, отивам. Ето тук си направя един апартамент. За да започвам. Още ми трябва да си пясък. Хора, се загубих миналите айтеми. И сега ще падна тук долу. Ето и. Ето и. Точно още не се върши, защото мога да види доста. Значи си направим една каменна лопата. Камък има да. Тъй. Прави си една каменна лопата. Така. Отиваме да изкопаем камък. А не камък ми пясък да вземем. Си изпечем. Да си изпечем. Не знам защо зомбите още ги няма. Купам пясък. Трябва да се направя такова стъкла. И трябват. Пясък ще ми трябва доста и стак ще събера. Тъй 37. Така. Уау. Почти свърхме. Тъй. 4.